Сале, амичиди! Чакай да че обръкаме канала. Айде пак наново. Здравейте, приятели на класическото бръснене. Сърбаче с вас е бди... Пак го обръкаме. Здравейте, приятели на класическото бръснене. Сърбаче с вас и бди за вашият BBS, baby. Днешното бръснене е така малко неочаквано, малко, как да кажа, не че се почувствах задължен, но просто почувствах така желание да го направя. От жеста, който беше направен към мен. И затова малко така, пак ще съм със сигурност неподготвен, но пък е много специално, защото то е по случай моят рожден ден, който е днес, 12 март. Казвам го не защото чака затвора да го ева. Не защото искам някой да ми честити такова, напротив, дори не искам. Дори такива жестове, които малко така се получи, макар да се чувствам леко неудобно, защото хората, които са помислили за мен и ми направиха подаръка, аз не знам кога са рождените дни и никога не са им честитила, те на мен ми честят постоянно, но това е следствие от канала, който имам. Види ли са нещо? Чакай да видим сега, да го правиме. Добре, малко така по-нагоре явно. Да мине отреза на главата отгоре. Тук отдоле няма какво толкова гледам, освен новия микрофон. И така, първо да ви кажа едно на здраве. Виж, тук даже отзаде съм пустил цвят уиски. На бачи. Чакай тук сега да запала купичката, да почне да се нагрева. Чай да видя дали се види. И естествено ще почна после да се приготвям и така ще се опитам, докато се нагрева, да, въпреки че съм прекалено на пеперуда в този момент, това ми е първото уиски, но съм все пак на пеперуда. Докато се нагрева купичката, ще се опитам да разкажа какво точно се получи ония ден, не знам, 6 или 7 март беше, няколко дена, аз вече не очаквам такъв рожден ден и викам, какво ще правя, какво ще такова, викам, що му неба майките от години вече не го празнувам, що човек до една определена възраст празнува, но след като така малко с мокра четка взимам, чакай само да покажа, чакай са на избор да го е, и пускаме така лекенко в купичката. Още малко ще цръкна, 1, 2, 3, айде 3 да бъде. Малко много вода, ма тя ще се изпари, добре. И какво ще правя, що ще правя? Я чакам едни неща от Китай да ми дойдат. И они са, те такива едни, такова едно малко пакетче, това очаквах да ми дойде от Китай. За майки там да си правят пчелите такова. И проверявам, нали, какво що. И то пише, то с кратки думи изписано, но така написано, че фактически ти става ясно, че е дошъл пощаджията или куриера да ти остави пратката, ти си казал не я искам и тя се връща обратно. Неговата майка какво става, но стана вече обед, викам, ще седна да апна, тъмън сипнах, вкуснах и да куриер да го е. Излазам, викам, какво става бе наши? Тук е едно кашонче. Викам, добре, давай. Викам, тия са сбъркали нещо. Викам, китайците са сбъркали по цялата глава да ева. И ще тук взе да пуши. Това
макара да прекъсна разказа и да бръкна така с пръстче обилно и да клъцна вътре сапуня. Викам, тия китайците са сбъркали по цялата глава да имат те на тамакия. Уж китайците ли, пощаджите ли, ама те. И като гледам куриера, прегърнал баците тоя те кашон като мининко дете и пристъпа къде мене и я викаме, ба, тия китайци уни верно са сбъркали. И я чакам това. Уно ми идете това. Викам, ще го отварям, ще го ебата мън. Какво да правя? Взима го, оня куриера вика, взимай баци, що ме на твое име, се нещо ще има убаво. Отварям и гледам един плик. Викам, мамо, това ще да неко сгодно пиче от пазарите нещо, ма видео купувало амедец, и ги аресал медец и си ги нещо сакаме такова. Отварям язе да видя кое пиче ми изпратил от това. И тук гледай какво става. То написано на италиански. Сега нема да спадаме в подробности, ама българи са го написали. Честит рожден ден, бачи! Да си жив и здрав и примерно да кажем да имаш много продажби с меда, нещо от този род. На здраве от Темо, Васец и Иво. Ако ги отварям, шишето не е тук. Отвъде няма да го покажа шишето, какво са ми изпратили. Е това уиски баце. Нарочно няма да го покажа. Та си задат одят хейтерите. Ох, на бачи. Уискито е много хубаво, защото е избрано точно от Баце Емо. Неоспорим експерт по отношение на уискитата. И така, много им благодаря на момчетата и реших тяхна чест да направя това видео, днешното видео, което ще бъде, значи, тук се стопи всичко, един микс от продукти, които са ми предимно подарени или ми напомнят за някой, който ми е направил някакъв подарък, дори само с жест, защото подаръкът не само може да бъде материален, но може да бъде жест, така, нали. Примерно, автора е подарък от Баци Милен Лозански, хаваната също от Баце Емо, нощчето Руби от Баце Илян Димитров, самобръсначката е... Аз съм я купил, но съм я купил като подарък за вас, за да мога да правя видеа. Това беше една от първите ми самобръсначки купени, ТПК Братски труд с наставена двойна дръжка. Тя знаете, че е на малки части дръжката, на няколко части. Това са две самобръсначки, които нали, дръжката може така да се прави, няма значение къде е другата част. Добре. Четката също е, някой ден ще бъде подарък за някой, както вече имаше подарък, мраморна дръжка. Чакай тук да видиш, много водно да го е. Много водно. И така, приготвил съм примерно за резервна самобръсначка, ако нещо ТПК-то ма поудере много. Много вода си втах. Чака огъса. И да изсипа водата. И да взема още сапун. Значи забрал съм къса прави да я къса приготвя. Аз имам едно видео. Мисля, че не отпадна от стария канал. И така, имам едно видео с
топла купичка. Те падна ми се пуня на пътечката тук, няма значение. И така, затова реших това видео да бъде по-дългичко, по-тематично и посветено на всички зрители на канала. Чакай ви да се види, добре се види. Добре се види. Мога да не имам скъпи самобръсначки или бръсначе, да се бръсна с такива ефтиняци. Това е 6 лева, това е 5 лева. Ма поне съм си купил 2 лампи, за да има малко цвет в видеото. И така, и затова реших така да го посвета на всички зрители, бивши, настоящи и бъдещи зрители на канала, които от време на време се сещат за мене. Ама не дайте повече, не се сещайте повече, защото чувствам се някакси. Не знам къде да го опиша това нещо. Е готино, е неудобно. Ти е готино, че някой те уважава, да е кефи ти се, нали? Ама в същото време ти е неудобно, защото ти не си правил видеа, едва ли скоро ще правиш и викаш дева, някак си няма реципрочност, нали? Ако правих редовно видеа, да, друго щеше, да. Гледай за каква пеня става прозбаце. Не, готино да е, готино. И така. Значи, що реших това Руби Старовренско, което паза като очите си, което ми е подарък от баца Илян. Още откакто ми го подари, аз казах, че това нощче ще го паза като очите си за специални случаи, а днес случай е точно специален на 45 бац. Не знам аз още колко ще изкарам, затова на 45 мисля, че мога да си позволя едно такова нощче. Остават ми още 3, защото предишното със сигурност го използвах за друг такъв специален случай, макар да не си спомням вече какъв е бил случай, защото е било толкова отдавна, че съм го забравил, но със сигурност е било специален случай. Значи сметайте преди колко време съм имал специален случай, баце. Така, чуда се дали после пуща музичка. Може да пуща така, като обикновено време на видеото. Какво става с това гребен, бе, дева нещо? Винаги съм си мислил, че той е гребен и тая глава не са, да кажа, от една и съща самобръсначка. Ето, виждате, фокусираше теба, майките негодна. До деве си играх с настройки. Ето виждате, че тук фактически главата надстърча над гребена. Ето и от тази страна ще го обърна да се види. Само да се не види мъгливо цялото видео, че ще строши телефон и всичко. Не снимам вече с камерата, защото, както вече казах, няма вход за микрофония да еба. Много готина камера, Sony-то много готино снима. Що не се направи вход за микрофон, тия диваци диви, не мога да разбера. И така. Сега директно почвам да гнясам на лицето, без никакъв нищо преди бръсне, без дори мокрене, защото със сигурност по време на домонтирането, понеже пяната вече е монтирана, ще се наложи да довлажня четката. Както вече май казах и в предишното видео,
При бръснане започнах да си се понисвам и мустака. Преди не го правех. Защо просто викам, като няма го бръсна, защо да го се понисвам. Но откакто спрех да правя видеа, взех да го се понисвам и ми хареса някакси. Взе да става по-вдев този мустак. И така. Значи сапуна мога ви кажа, че е един от най-хубавите, които имам. Мисля, че вече казах, Хаваната, също подарък от баца Емо, нямаше как да не се избръсна с този сапун. Освен, че ми е любим като аромат, ми е любим и като защитни свойства и всичко останало. Много по-добър, отколкото някакви прехвалени, които не всички съм пробвал, но от това, което съм видял, са повече прехвалени, отколкото по-добри от това, което е този сапун. Но естествено, важното е да се продава, а не някой да е доволен баца и разбираш и така, затова си мълча, язе. Взимайте си там уния другите. Вънка вали Ивея, на бачи на Гуя Монея. Аз съм си напалил печката и сега ще се обръсна. После ще я се изпъкна, що отдеве. Като бех при пчелите, отделя един дъжд, ама изпонамокри. Изкъпах се. Идех да се постригах. Гледай, каква лова прическа ми е направила. Бръснар. Все сега аз снимам едно видео при този бръснар. Днеска беше идеално, че нямаше хора. Те ще бъде някакви друг път. Значи, усещането е, че ми трепна ръката, аз се показа зъби изпод бузата. Но това естествено не ме плаши. Знаете, че с тази самобръсначка съм се бръснал и без гребен. Само глава, ножче, дръжка. За което естествено си иска опит. Не че имам кой знае какъв опит, нали? Искам да се правя на даскал и това, няма такива работи. Но не си играйте. Те тук май се порезаха. Вземете си нежна самобръсначка и карайте с нея. Докато свикнете хубаво, после вече си играйте с режещите инструменти. Значи, усещането какво? Усещането е за супер агресивност, супер ефективност, но в същото време супер наслада, граничеща с бръсненето от бръснача. Казвам граничеща, защото няма как да е същата. Бръснача е нещо несравнимо. Значи, когато ножчето е добро, просто бръсненето няма как да не е добро. Тук май явно не съм се порезал, защото кръв не излезе. Има останало сега. Няма що да се лъжеме.
Има останало, ама я ще сръбна, ще монтирам пак и ще направя една контрица, да видим какво ще стане. Набачи, мали, какво добро баце. Какво добро баце. Дано да ми остане и за заранка малко. И така. Гледай, няма точки, няма нищо, въпреки цялата агресивност и тако. Значи с Уилкинсона пластмасовата, която уж тъдяща, нежна и тем подобни, като сложа Федера, японското перо, и я видяхте за какво става въпрос. Гледай тук, баце. Гледай за какво става въпрос. Ножчето, според мен, е едно от най-важните неща в бръсненето. И ще ви кажа и защо. Гледал съм някои видеа, едни от тия джигитайците там, по Азия, дали Индия, дали Пакистан, не знам къде, ама някакви такива, нали, от тония край, не ме интересувала чак толкова, за да гледам точно откъде, но седат на улицата, идва някой, той фаща ножчето и така с пръсти лекичко го огъва, нали, и го бръсне само с ножче, човек. Какво означава това? Означава, че ножчето е супер изключително важно. Верно, и инструмента е важен, ама гледай сега, за тази самобръсначка, съставена от няколко части, неизвестно производство, айде уж водим я ТПК братски труд, ама то видно, че главата не отговаря на гребена, не прилепва добре. Ето, примерно, мисля, че се вижда ето, чакай. Ето, вижда се как самата глава не е симетрична. Вижда се, че от едната страна ножчето стърчи повече. Но с това ножче, ето резултатите. Естествено, сапуна е супер. Сапуна няма какво да си кажем. Ден гледах там едни някакъв прави ножлета човека. Нож за клане прави, нали? Ти опитма той да се не строши ножа, вика, ще се строши той материал, какъв сега. Значи материала има значение със сигурност. Гледай каква пяна направи, гледай. Гледай каква лъскава баце. Колко е редка, колко е... Гледай за какво става въпрос. Това само този сапун мога го направи, аз съм се опитвал и с други сапуни, няма къде да стане, не мога да стане. Тук дали се па не порезах. Гледай пяната за какво става въпрос. Айде отиде на стъпката да ева на килимчето. После жената ще дудни. Значи тук пак червени точки има, но много по-малко, отколкото с Уилкинсона и перото.
А самобръсначката е 100 пъти по-агресивна, като минимум. Пиян съм. Не съм пиян, на пеперуда съм. Бръснането с Уилкинсън е абсолютно натрезво. И това са си същите 3 точки, които имам почти на всяко бръсане. Значи, при мен за забеляза, че има такъв проблем, наричам си го мой кожен проблем, който се състои в това, че в определени периоди от годината на едно и също место, както и да се бръсна, спой да се бръсна, каквото и да правя, на едно и също место си ги имам примерно точките и проблемите при бръснене. Да, има. Ще направя тук няколко леки поправки. И така, но едно такова бръснене с такава самобръсначка, в сравнение с това с Уилкинсън на Баце, ето да. При поправките изчезва всичко. Ще гледам да го не преобавим. Преобавих го. Между другото се усеща, че нощчето не стои толкова добре. Значи, когато се бръснах без гребен с тази самобръсначка, получих много Сега ще направя нещо, което не съм правил никога. Ще направя трето бръснене с тая пеперуда и със същото нощче. Значи, усеща се, че нощчето не е много така, как да кажа, да стои плътно, някак си като все едно, че вибрира в самобръсначката. Ама това е положението. Сега ще видим в тази самобръсначка как се справя. Ето, същите точки, обаче излезнаха на поправките и са много по-малки, отколкото с Уилкинсъна, който трябваше да бъде супер щадящ, разбираш и бейби. Сапунец. Окей, да видим какво ще стане сега. Определено не я усещам. Въпреки че се чува, че реже.
много по-щадяща, но не по-малко ефективна, затова за пореден път бих дал съвета за първо минаване. Ползвайте си някакво чудовище, но за контра минете си с нещо нежно и ефективно, като тази Wizamet W6 там се води. Ето това е. Няма какво да сваля повече. Така, стига толкова поправки. Без това преобавихме с ТПК-то. Но науката иска жертви. Една стипица, която е също подарък от вас, всички вас за мен. Закупена с парите от афилиейт линковете. Колко минути стана, бе? Мамо! 8 блок от сайта на Razoi Goodfellas. Сайта с най-качествени на микрофония, топ някъде. Сайта с най-качествени продукти в Европа и с най-бърза доставка до България за цяла Европа и даже бих казал и за цял свят. Не мисля, че има друг сайт на света, който да доставя по-бързо до България на адрес от Razoi Goodfellas. За сега няма такива. Фактически българските сайтове се борят да доставят за времето, което те доставят на адрес. И така. Усеща се тук стипицата на червените точки. Станала малко поизхабила сега. О, тук се усеща много. Съм разранил. И така. Значи, от как спрях видеята, много се разраних тук да е. Не знам, защото така. Уж трябваше да се бръсна редовно, да такова, ама май взех да се бръсна по-редовно. И сега се изнежвам. Бръснете се редовно, за да не се изнежвате. Момент само да изплакне. Бяла кърпа. Мустака няма да го оправям, поне не в това видео, въпреки че гледай само какъв е такова нагоре и после тръгнал надоле. И голем мустак, де е голем чуд. Къде отиде гребеч? Да му се не начуди човек къде го оправи девете. След малко щипката ще го оправи с шуара по-точно. Чакай малко, че тук се опеняви.
Имам другата страна. Еми така, честит рожден ден на всички, които гледат това видео и днес имат рожден ден. Днес имам предвид деня, в който гледат. Аз имам днес деня, в който снимам. Ох, набачи. Охохохо. Сега ще я строша малко бадемки. Сурави са, не са печени. И така. Това беше всичко за днес, приятели. Благодаря ви за вниманието и до нови бръснения, бейби! Добре, ма това всеки път да забравям автора бамо майките. Загубил съм форма, значи така. Автор баце. Опа. И забравих преди това да кажа. Тениската. Също подарък от момчетията. Васец и Иво. И така. Оле! Това педагоеба да се не трябва. Ама те така обича. Да, пе. Иначе какъв автор е да го е? Виж, вече на второто минуване няма проблем. На второто минуване, ох, по-добро. И те така. Този път не мога да обвините, че съм забравил автора, но пък какво? Хубаво бръснене. Гледайте, тук съм се прожулил, тук съм се изчервел, тук съм се изчервел. Абе, те пекато си е бало майката. Ама кръв нема, баце. Кръв нема, това ще мине. Когато става въпрос за такива неща, изчервявания, кръвчици, не знам си какво, колкото и дава дълбоко и гладко бръсненето, не може да става въпрос за BBS. BBS е когато е дълбоко, гладко, без абсолютно никакви раздразнения. Иначе не е BBS. В случая няма нищо, което да ми закача. Абсолютно дълбоко, абсолютно гладко, но не е BBS, ето заради тия раздразнения. Ето тук, ето тук. Не знам на какво се дължи те. Сигурност не съм от басачката. И така, това беше всичко за днес, приятели. Благодаря ви за вниманието и до нови бръснения, бей!